Здравейте, приятели! И днеска с 3 сезона накарах тате 24 часа да ми казва да. Ето ги моите желания. Сега да ви обясня правилата. На цифрата 0 може или да ми каже да, или да ми каже не. Това е единственото нещо. А на всички други мои желания той трябва да казва да. Без такива колебания и такива работи. А сега хайде да започваме. Готово, приятели! Много лесно го домъкнах с 3 сезона. И сега ще изберем едно от тези листчета. Избирам... 2. Добре, айде 2. Да ми купиш 5 неща на панда. Отивай до магазина! Добре. Хора, с нетърпение чакам тата да ми купи 5 неща на панда. Не знам какви ще са. Мисля, че са някакви тетрадки, химикали, не знам. Ехо! Да, тате! Ето тате купихте 5 неща на панда. Хора, аре сега заедно да ги видим. Тези ги оставям тук. Сега, ето тук ще ги видим. Първото и най-яко нещо са тази възглавничка, много е мека и е доста хубава. Има, разбира се, че панда и отзад е просто сиво. Ето, може да е така и така. Хайде да видим второто нещо. Второто ще е това. Вече има нещо... Панда! Хора! Вижте колко е сладка. Много е кют. Вече ще спа с нея. Никой няма да ме спре. И ръцете си е така. Много са сладки. И уникално яко. Слагам го при другата панда. Не, хора. Банкоматна панда, касичка. Вижте, много е яка, защото вижте, значи тук слагаме банкноти, а и тук отгоре монетки. Тук си въвеждаме някаква парола, например 4 нули. И просто отпечатък много е яко и е мега кют. И вътре майче има нещо. Добре, после в края на видеото задължително ще сложим батерии. Следващото нещо е пак играчка на панда, много малко по-различна, защото тя е така. А миналата беше седнала, а тази е на 4 лапи. И разбира се и тази, но тази е седнала, а тази е легнала. И тя също е много сладка. И последното нещо, което е пак играчка на панда, но обаче панда, която си носи сърце, а в сърцето има 3 балона на сърце. Панда със сърце. Много е сладко. И се чуват много яки звуци, като SMR. И добре, хора, това беше много яко. Сега ще отида до моята стая да си ги сложа и се връщам. Хора, сега вече е готово. Направя го. Занесох играйките от татъка. Много ми харесаха, да знаете, оценявам ги 10 от 10. И хайде сега да изберем друго. Мисля, че то ще бъде 6, защото ми е интересно какво ще бъде. Да си направим къщичка от кашон за коте. Зара, ще си направим къща от кашон! Да, браво! Ето е, хора, нашата къща за котки и сега ще ви обясня какви са и плюсовете и минусите. Сега, първо ще започнем с минусите. Ето, виждате ги. Минусите са, че ето тук не ни стигна картона, за да го направим. Стана малко зле, но няма нищо. Също така това се е перфектно, защото ако вземем някаква играчка, където е дълга, ето тук можем да слагаме и който ще играе с нея. Сега, това е плюс, което сега ще кажа. Плюсът е, че тук има още първият вход е ето този, който направихме с тази. От тук тя може да си влиза или пак да излиза. И това е също и плюс и минус. Да знаете. Така, също така това е вторият вход, който направихме. И също стана много яко, защото това е точно нейния размер, даже е по-високо от нея сигурно, защото тя не е голяма, тя е на годинка и нещо. Горе-долу, да кажем. Тук се направихме сърчице, за да слагаме вътре някакви играчки, разбира се, за да и не е скучно. Също така ще сложим вътре одеялото, на което тя ще спи и може би една играчка или 2. Знаете, и това са плюсовете и минусите, според мен стана много яко. А сега хайде да изберем нещо друго.
Сега хора ще избираме нещо от тези. Мисля този път да избера 0 или пък 3. Мисля, че 3 после 0. Добре, хайде 3. Така съгласен ли си? Да си сложиш лепенка на челото и да останеш с нея до края на играта. Ето мира, виж каква стана много яко и смешно, като индиец стана. И това беше доста хепи. И хайде сега да пристъпваме към другото, което знам, че ще е много яко, защото ще е от числото 0 и да видим какво се крие там. Сега, хора, много ме е интересно какво е под 0, но също така под 7. Добре, хайде този път 0, а следващия път ще видим на номер 7. На номер 0, хора, 10 лицеви! Тате трябва да направи 10 лицеви, нали? Не, ти трябва да ги направиш. Не, пише за тебе. Не, ти можеш да кажеш, значи за номер 0 може или да съгласиш да ги направиш, или да не се съгласяваш. Съгласяваш ли се да направиш 10 лицеви? Сега ще ти кажа какво ще направим. Ще направим по 5 лицеви, пори всичко да е точно, да е равно. Аз пък не искам. Няма не искам. 24 часа казваш да. Ти казваш да. Добре, хайде. Хора, сега аз снимам ето и тате сега ще прави 10 лицеви. Започвай, индиецо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хей, защо само 5? 5. Хора, сега с тате се разбрахме, че той ще направи 5 и аз той вече си ги направи. Въпреки че аз не мога да правя лицеви. Да пробваме, но аз не мога да знаете. Много. 1, 2, 3, 4, 5. Доколкото ги можах, не ме хилите. И това беше. Хайде сега да избираме. Добре, хора, хайде сега да избираме следващото, което ще е номер 7. 100% вече съм решила. И то е да играем на канадска борба. Добре. Според мен. Ще победя. Да. И сега хайде да видим какво ще победим. И сега ще започваме след 3, 2, 1, старт. Победи! Сега хора ще изберем числото 8. Не знам защо, но стават и 4 карти. И много ме мами това 8. Много искам да го видя. Това 8 ще е чисто за тате. Този път. Да вземеш ангелски криле и да кажеш аз съм ангел. Добре, хайде да вземем ангелски криле. Хора, сега се пукнах от смях, но ето я нашата сцена. Дами и господа, представям ви нашия тате ангел. Хора, това беше мега смях. А сега хайде да изберем една от тези рибите. Онче, бонче, щупено пионче, риба, штука, махли се от тук. Избираме числото 1. И хайде да ти измисля облекло. Сега ще измисляме на тате облекло. Хайде да започваме. Хора, измислихме това облекло, то стои от ето тази блуза. На нея пише да футуре и снасти. Ето отзад как изглежда. И е М-ка, който не знае. И ето тези сини шорти, които са за плаж. Ето ги. Майче са наобратно. Не са. И хайде сега да го видим с това облекло. Ето го хора, тати сложи моето облекло, което аз му избрах. Според мен му отива 0,6 от 10, защото тето му е по-добре, ако беше с черни шорти, а не с сини. Но за сега... Да. Сигурно другото седмица ще ходим на плаж. И сега хайде да изберем една от тези двете. 4. Що 4? Не знам. Да ми направиш прясно зеле за обяд. После за обяд трябва да ми направиш прясно зеле. Добре. Сега ми остава само пето и свършваме видеото. И сега да видим какво пише на него. Да си купа най-големия сладолед. Тате, дай мангизи. Добре, тате, давам. Колко искаш? 4,50. Добре. Хора, според мен видеото се получи мега яко. Значи аз се вързах, защото при нас е плюс 40 и е мега жега. И аз до сега се изпотих, буквално. Аз сме на климатик. Мога да... Ето. На който ме е харесало видеото, да постави лайк.
И да се абонира за канала ми. А сега чао! Обичам ви!